овладен и пожарът, който пламна в сряда в Борова гора между новозагорските села Еленово и Сокол. Около тях са направени големи просеки и за населените места опасност вече няма. Пожара към основните направления, които вчера бяха опасни, двете села Сокол и Еленово, е овладян, а също и свързващия ги асфалтов път, южно от него, също е спряно разпространението. В момента само го охраняваме. Проблемен остава районът в планинската част, от която е тръгнал пожарът. Там сме съсредоточили и най-голямия състав от пожарни автомобили и екипажи, за да не прехвърли горението през тази направена просека, която днес ще разширим. Сега нещата взеха да се успокоят. Вчера беше следобед някакъв ад. Имаше опасност да се запалим, ако не бяха съдействали пожарна, полиция, Марица Исток с тежка техника, военните с вертолета. Пожарът е на площ приблизително 1500 декара. Според данните на Изпълнителната агенция по горите, изгорели са около 600 декара гора. Няма опасност за хората в близките населени места, не се наложи и евакуация. Огънят обаче върна спомени у жителите на двете села. Много трудно беше направо. Ужас, не го пожелавам на никой. Още повече, че ние го изживяваме втори път. Преди няколко години беше, само че от северо-западния край на селото, сега от тази страна. Просто ужас. Много притеснена бях. Още не мога да вляза в кожата си. Лозята на хората изгоряха, наистина. Даже се говори, че едно момче има няколко декара малини и малините му започнали да горят. През цялата нощ в сряда екипи на пожарната и доброволци следиха огъня, за да не допуснат преминаването му в населените места. Тепърво обаче ще се изясняват щетите върху горските масиви. Ще се търсят и причини.